Много хора пропускат, че неговата сила, неговият устрем най-силна е по тези оси, защо? Те са почти винаги вертикални. Защо? Защото ако се наруши вертикалния стоеж на дървото, още първият огромен сняг, зимата мокър, още някоя силна буря, тежък плод, собственият му плод на дървото се е претоварил. Ако дървото е с нарушен баланс, то може да рухне и почти да загине или да се обреди жестоко, още с първият тежък плод, който се натовари, или втори. Затова имайте предвид, че хармоничното дърво, ако се стараем към хармонично дърво, е добре да има осева структура около една централна ос, да бъде сравнително балансирано ляво-дясно, за да, да няма, да го наречем, тегловен дисбаланс. На едната страна да му е повече, на другата страна да му е по-малко. Това с червените стрелкички го запомнете. То се отнася и за шладисването. Ако вие ще добавяте калеми, най-добре е да бъдат близо до уста. Ако ще добавяте калеми тук, не. Не. Защото в периферията, тук те ги зачерпвам, защото в периферията жизнените сили, когато дървото, най-лесно да го разбирате, му се налага да се възроди, а то средно на 5, на 8, на 17 години, зависи от големината на дървото, то трябва да се възроди, възраждането е чрез растеж. Дървото изкарва тук едни пичове, вертикални прави клони, от горната страна на клоните, но пичовете са в тази зона, средишната почти никога силни пичове не изкарват по периферия дървото. Така че в тия червените стрелки, ако вие работите и сложите калеми, там ще се влее жизнената сила, дървото ще ви се възроди. Това е съчетано и по отношение на ахладисване. Сега, това видя ли, запомни ли, помага. Когато говорим за резидва, зимната резидва е когато няма листа на дърветата, независимо, че сега ще свърши зимата, пак се води зимна резидва. Когато няма листа на дърветата, много хора пропускат за нашия умерен пояс, че ако това е повърхността на земята, това са му корените на дървото, надолу, тук е нагоре дървото. Че зимата, нямайки листа дървото по него, зимата дървото по него, жизнената му енергия, жизнената му сила къде е зимата? В корените. Знаете ли? Знаете ли го това? Значи, есента с листопада връща надолу към клоните и към корените хранителни запасни вещества, залог, връща към корените и сега силата е в корените. Вие не я виждате, тя е там. И така, дървото има памет и казва, тук е имало 1000 листа, тук е имало 1000 листа, тук е имало 500 листа, тук е имало 50 листа. Дървото казва, аз ще върна енергия за толкова към този клон, към този клон, към този пролета, когато цъфнат и когато се разлистят дърветата. Тогава ще върна тази енергия жизнена. Ако ние извършим силно съкращение на някои клони, да кажем, силно съкращение под средата на клона, да кажем, или около средата. Когато извършиме силно съкращение, в тези точки дървото ще израсте изключително силно. Изключително силно. Защо? Защото помни, че там е имало клон образно
и вика, аз там трябва да възстановявам. Имам щета, повреден съм, трябва да възстановявам. Защо трябва да възстановявам? Защото дървото като хармоничен организъм иска да възстанови баланса, който е имало. Така, изтривам това. Същото дърво, но просто нови неща обяснявам за това трия. Иначе си е същото дърво. Неща обяснявам, за да не се наслагват. И така. Хората казват, аз искам дървото да ми е на една височина, защото нали, сега стремежа, желанието е да имаме по-ниски обозрими дървета, вече хората не се катерят или така нищо. Казват така. Аз ще пренеса дървото на тази височина и ще го поддържам, нали? Така си го представя. Но той пропуска, че първо дървото помни какво е било миналата година. Второ, хилядолетия коне са го гризали отгоре дървото и то откликва с неимоверно силен растеж, за да възстанови щетата, която му е нанесена. И така, когато направите щета, тук нали с този отрез, точно там от тази точка дървото избухва с невероятна сила на нови клони, още същата година една гора от клони. Тоест, вие искате да свалите височината, сваляте я визуално, нали вие сте доволни, казвате, оформи го дървото. Но вие сте проспали еволюционния млак за възстановяване и още същата пролет дървото ви разочарова, като то, вместо да расте тук долу, то расте там, където сте рязали. Направи ли щета? Защото то откликва на щета. Реално може да бъде прието, че резидбата, особено драстичната резидба, е щета. Така че опитът за пресичане на една височина на дърво, запомнете, че е адекватен най-вече за оформяне на жив плет, когато вие с кръстореза минавате редовно, нали, дори през сезона и си го поддържате на една височина и си го оформяте на някакви колички, оградки и такова. Тоест, такъв тип резидба няма при оформянето на овощни да са дървета, а има при оформянето на живи плетове и някакви такива огради. И също живи плетове могат да са от дървета, нали. Има много хора, които дървесни видове постоянно ги кастрят и пак успеят някакъв жив плет. Но не е адекватно за резидбена операция за дърво. Добре, как да ги поддържаме? Да, така че запомнете, че това не е правилна резидба с поддържане на една височина. Аз после ще покажа и на самото дърво, но сега схематично ще покажа какво бихте направили. И така, ако дървото... Не, първо да покажа два различни резидбени похвата. Тук е върха на дърво. Тук е клон. Тук е клон. Тук е клон. И така. Трябва да правите сериозна разлика за два резидбени похвата, които са с много различен отклик след това. И така, ако единият резидбен похват е съкращаване слабо, съкращаване средно, съкращаване силно, но тук оставяте разпоред. Съкращаване. Ако единият резидбен похват е съкращаване, т.е. намалявате дължината на някой клон, клон К, клонче, другият резидбен похват, даже с друг цвят ще вземам, а то пък нямам друг цвят. Другият резидбен похват със същия цвят ще го покажа. Другият резидбен похват е премахване на цяло клонче, премахване, да кажем, на това цяло клонче, тук на мокрото листе да пише, без оставяне на чукан. Трябва да правите много голяма разлика, когато правите резидба между двата основни, да ги нарека, похвата, съкращаване и премахване. Когато вие сте осъществили премахване, няма и чукан тук. Обръщам внимание, така потъгъл е отрязано,
няма и чукан тук, вие до голяма степен пренасочвате соковете към останалите, защото тук образно да кажем, ако си представим с едно налягане, което е имало заради мокрото не сте да пише, вие пренасочвате, преразпределяте соковете към останалите клонки. Нали това го няма? Добре, това не е ли сега си едно пак да му, както преди малко си казахте, е отрязано горната му част? Сега е отрязана горната част, така? Ами, преди малко казахте, че е правилен похват. Не, тук не съм бил отрязан. Нямам съкръщаване. Докато този похват, преди дето го покажа с чертата, е предимно съкръщаване, това в момента, което показва, е пренасочване на жизнената енергия. Но, обръщам внимание, че жизнената енергия не се насочва само в този клон, който е оставен, по-малък, но и се преразпределя и към останалите. И така, съкръщаване, особено на едногодишни клонки, съкръщаване, тук ще ви го покажа на жив клон, го правите по-скоро в периферията, а не в това. Чайте с един клон ще ви покажа. Те за това са взети. И така, как бихме могли да оформим едно дърво? Това си го представяте като голямо дърво, нали? Средно голямо, малко и така насетне. Един път ще бъде резидба за формиране, втори път е резидба за намаляване на височината. И така. Айде ще почна отгоре в случая по отношение на височината, защото много хора е проблеми. Тук, за да потиснете височината, сложните и големите и мощните вилици бихте могли да ги примахнете от дъно без оставяне на цел. А тук ще оставите така речения заместител на върха. Оставяте го заместителя на върха. По този начин вие потискате височината, но не съкращавате това, което сте оставили. Обикновено то трябва да е едно. Ако леко ще го съкращавате, то ще бъде само малко на върха, за да бъде извикан там малко растеж. Казахме, щетата вика растеж. А къде ние ще правим отрези, за да викаме растеж? Освен, че тук трябва да намалиме броя на тия странични клони, които да ги наречем скелетни клони. Освен, че трябва да им намалим броя, от дъно разпределяте в 3 или в 4 посоки скелетни клони, но тези скелетни клони имайте предвид, че тези скелетни клони е за предпочитане да са като стъпала на различна височина, отколкото да са от една обща растежна точка. И така, предимство между тези трите да оставите, които ги е тук, където са трите, и да наредите стъпаловидно, избирайте при формирането на дърво, говоря още от младо дърво, избирайте да са стъпаловидно разположени тези, които са в трите посоки, а не са от една обща растежна точка. Какво ще рече? Тук, ако е единия подходящ, този, друг подходящ да кажем ще е този и трети в третата посока да кажем този. Те после дори могат да се, нали, леко да се коригира посоката. За предпочитане е вие да ги нареждате стъпаловидно, отколкото да са от обща растежна точка. Стъпаловидно поне с 10 см разстояние между клоните, когато имате такава възможност. Не винаги има. Зависи от размера на дървото. Но предпочитайте да са така. Така са по-стабилни срещу счупване. И така, къде извършваме съкращения? Съкращения извършваме там, където имаме желан растеж. Желан растеж. Например, в периферията. Защо? Периферията никога няма да се състезава с върха, защото тежестта на клоните е на плода, ще извие клон. И така, ако вие имате съкращения, ги извършвате тук. Това едното, нали, го махате, го извършвате тук. Го извършвате тук. Защо? Защото то уж тръгва да расте нагоре, обаче е много далече от центъра и увисва от тежестта. Така че съкращение извършвате по периферия. Клон, който иска да доминира, да се състезава с върха, го премахвате изцяло.
Хубаво е върха да бъде един. Клон, който искате да го потиснете, да не се състезава с върха, единствено чрез пренасочване към някое слабо клонче. И за да победи върха, защо ви казвам за да победи върха? Защото хубаво е дървото да има осева структура, нали? Това, което казвам. Дори остане леко да е изместена, нали? Тук остане леко изместена. Обаче пак горе-долу си има осева структура с един връх. За да е победител върха, да кажем между този и този над слабо клонче, но не го съкръщавате, този, който ще бъде върха, леко го съкръщавате и като го леко съкръщавате, викате лек растеж. И така, леко съкръщаване, само махане на връх, вика слаб растеж, средно съкръщаване на клонка вика среден растеж, огромно съкръщаване на клонка, говоря ако щракнем от и тук, ще извика тук една буйна метла нагоре. Затова вие на върха не правите огромно съкръщаване, обаче пък направите леко необходимо съкръщаване, за да побеждава този, който не щете. Когато е конкурент, привидно конкурента ви трябва. Трябва ви, защото примерно по него ще има плодни пъпки, ще откъснете някоя случая ябълка и така на себе. Тъй, че формирането на едно дърво, нека да е горе-долу бретеновидно, нека да има винаги свой си връх, нали, който е доминиращ. Това е за формиране. Друго важно нещо. Как да започнете резидбата? Нищо не разбирате, нали казвате, това цял ден говорим, нищо не запомните, нищо не разбирате, това е тъмно и диабет. Най-лесното за запомнене за един начинаещ. Много важен похват, ще го кажа на няколко дървета. Най-лесното за запомнене е следното. Вие разреждате, прореждате скъстената корона. Дали използвам различна дума, различен предлог, ма едно и също. Разреждате, просветлявате сгъстената корона на принципа от две с еднаква функция се маха едното. И какво ще рече две с еднаква функция? Два клона един под друг. Тези двата са един под друг. Вие ги оглеждате двата, решавате и без да се чудите от двата единия го махате от дъно. Това са бяха два клона с еднаква функция. Остри ъгли вилици, да кажем е тук. Винаги, когато имате остра ъгъла вилица, без да се чудите, от двата единия изчезва. Това е при подход за първи път към едно дърво. Тези двата са с еднаква функция, тези двата са с еднаква функция. Ами при това положение, от тези двата да кажем долния се махнем, от тези двата да кажем горния се махнем, за да се разминат тези и решавате казуса с как да я започна тая пустата резидба. Друго, към върха, най-лесният прием, сложна нагоре вилица, сложен връх с такива състезаващи се конкуренти е лошо, защото състезанието за гората води до растеж нагоре, който е нежелан. Тогава от сложната вилица вие запазвате един заместител на връх и цялата сложнотека само с един отрез я махате, но от дъно. Обръщам внимание, че не се оставят тук чеп. Това е много важно за отрезите, да не оставяте чеп. Тук са два, нали, с еднаква функция. Единия се маха, някой вика външно, вътрешно. Няма значение в първия момент. Махате. Оси. Какво ще рече оси? Ами оси на тези клони, ако са с по две, вие го махате едното, за да и самия клон разклонение да си има главна ос. Този също, от това и от това, ще махнете едното, но да си има една главна ос. Това е много важно. Друго, как бихте извикали растеж в някоя ос? Защо? Ако направите много съкръщение, ще ви избие в средата да ви се сгъстява дървото. За да не ви избива в средата, за да ви се сгъстява дървото, вие правите желан растеж по периферията. Правите така, тук правите така, съкръщавате. Значи вие ще извикате растеж тук, това ако го запазите, ще извикате тук. И като извикате тук тъй растеж, няма да ви израснат много от тия нежелани пичове в средата. Разбрахте ли? Тоест, викате растеж със съкръщение и правите така нареченото прореждане. Нали, тук са много. Едното ще го разкарам. По-силното ще го разкарам, да не засенчвам долните. Тук са много. Но,
този силен клон, ако не искате повече да го засилвате, няма да го съкръщавате. Няма, той е силен. Няма да го съкръщавате. Вариантите са или го премахвате, или го оставяте целия. Много хора правят огромната грешка да режат до безобразие, обръщам внимание на тая огромна грешка, защото те искат с едно влизане за резидба да постигнат план макс в резидбата. Запомнете, основна грешка, опита за план макс с една резидба да постигнете всичко е ужасна грешка. Защо? Защото правите прекомерно силна резидба. Когато направите прекомерно силна резидба, дървото ще избухне с много пичове, за да възстановява клони, които вие сте ги свалили на земята. И така, запомнете следното правило. При първо влизане за резидба на едно средно дърво, защото трябва да се направи оценка колко му е силата на растежа на дървото спрямо предната година, това ще успее. Силата на растежа се познава по тези правите приръсти от миналата година. Когато приръстите от миналата година са над половин метър, такива, това е силно растящо дърво. Това е силно растящо. И парадокса и изненадата за много хора е, че на силно растящо дърво, влизайки за резидба, вие трябва да му направите каква? Слаба резидба, с много малко свалени клони. Защо? Защото след като миналата година то е било с изключителна сила, ако вие му направите силна резидба с много свалени клони, независимо каква, то ще откликне с още повече много клони. Разбрахте ли го това нещо? Да. Защото дървото иска да възстанови миналогодишната ситуация.